И така, стъпваме на политическия терен заедно с моите гости, политолог Христо Панчугов и колегата Ружа Райчева. Здравейте и добре дошли при нас. Привет. Здравейте. Не знам дали имахте възможността да гледате разговора ни преди малко с професор Михаил Константинов, който прави едни сметки на дъската, която виждаме тук. Искам да ви помоля обаче, независимо дали сте слушали внимателно и гледали, как ви изглежда българския парламент, ставам за секунда само, да бъде конституиран с ето тези брой депутати. 70, 40, 40, 40, три пъти по 40 имаме парламентарни групи, 30, 20. Сядам си, за да покажат колегите хубаво тези числа отново. Ще запазим, между другото, този лист хартия. Да, да. Обещахме си с него и след изборите ще видим дали е познал. Ами, аз така, ако това е така, което не знам дали е така, ще бъде много труден парламент. 3 по 40, много кофти позиция. Съмнявам се, но вярвам в съотношението на първата към втората. Тоест 70, там някъде ГЕРБ ще са и действително ще имат някакъв вид господство, но ще трябва да се съобразят с всички други, независимо дали прогнозата е вярна или не. Добре, господин Панчугов, усмихвате се. Аз съм сигурен, че аритматиката е вярна. Проблема на настоящата политическа ситуация обаче е, че нищо не е ясно. Тоест и самата социология може да претърпи доста сериозни промени в рамките само на оставащия един месец. По много причини българското общество е в процес на промяна, очевидно, от доста време насам. Това не върви по някаква причина, по-скоро поради факта, че липсва каквото и да е вдъхновение в българската политика. Върви с политическа апатия. Това, разбира се, аз не искам да приемам за даденост. Тоест, все пак се надявам да видим политическа кампания, която ще се опита да вдъхнови българските граждани да участват и да ги мотивира всъщност да се включат в това състезание, като им даде алтернатива. Всъщност това е истинския разговор. Дали ще видим политическа кампания, която ще се фокусира върху това да обясни какво се случва върху тези числа. Забелязвам сега дебата, той се води около това кой с кого няма да прави нещо. Да, но отричане. Както се казва, от 2014 година насам аз слушам този разговор. Кой с кого няма да прави нищо. Накрая се оказва, че те всички правят всичко. Заедно. Което е още един демотиватор в лицето на българските граждани. И в този смисъл важният въпрос и ваша функция, надявам се, в рамките на кампанията, е да се опитате да извадите от политиците в крайна сметка какво следва от това. Въпросът не е, вие сега какво правите с Пеевски, въпросът е вие какво правите без Пеевски. Тоест, как изглежда тази ситуация, политика, без значение какъв е парламента. И да, какъв ще е парламента, кои ще са вътре, и как всъщност ще се отнесат те към задачата да стат правителство, и са ключови въпроси. Аз се усмихвам така с задоволство, защото често в нашото студио си говорим за предвидимостта. Онази, която търси дори български избирател, преди да отиде до урните и да даде своя вот. И когато се зададе въпроса на политическа формация, често си говоря с депутати от кулоарите, кажете ми на база на социологията, която излезе, да, момент на снимка, и въпреки това да влезем в хипотезата, защото това е момент на снимка. Вие сте на пето място, цитирам вчерашния ми разговор с Атанас Зафиров, но и с други негови колеги. С кого ще управлявате? И те казват, не, да ние на социологията не вярваме преди изборите. Вие знаете ли колко пъти са бъркали социолозите, като минат изборите тогава? Всъщност, едва ли, песимистична съм, че ще извадим от политиците тази предвидимост, за която говорите вие. За съжаление го казвам. Няма, разбира се, защото тя обрича до някъде точно тази кампания, в която те се връщат към своите протообрази, които са извън реалността. А всъщност това е съобразно честно за избирателя, или поне през моето съзнание? Тая честност се изгуби в момента, в който се направи сглобката. Защото силите, които сключиха договорка или вид коалиция с ГЕРБ, бяха тези, които бяха вкарани вътре, за да ги махнат. И те сега пак се връщат към това и пак ни се говорят едни стари приказки. Само дето е на фона на много неизяснени обвинения, които те първа започват да се трупат. И става все по-сложно, но наистина напълно съм съгласна с това, че те трябва да ни говорят как ще функционират, а не кой с кого и постоянните червени линии. Те и хората наистина им писна от тях и не им вярват. И те очакват сглобка, независимо какво ни се говори. Представете си този разговор, в който те излизат и ви казват, да, ние не вярваме на социология, и аз съм съгласен.
важен елемент от демокрацията е несигурността. Тоест шанса всичко това да бъде преначертано изключително бързо, нали? Само в рамките на един месец. Въпреки това обаче, казвайки не вярваме на социология, те трябва да кажат окей, ще изкарате още 10%. Тоест ще мотивираме още 10% да българските граждани да гласуват за нас. Как се изменя това? 70 на 40, на 40, на 30, на 30, на 20. Ситуацията е същата. Вие продължавате да нямате с кого да направите правителство. Разговорът е друг, наистина. Червени ими линии трябва да има. Няма лошо да има. Най-вече защото те... Има и такива, разбира се, сега. Моето лично отношение към Възраждане не е тайна за никого. Смятам, че те трябва да бъдат доста така рязко и бързо вкарани в пейзажа на българската политика. По отношение политика. На останалите обаче, които бяха в сговорка до момента. Извън това разговора трябва да се върне към същността. Тоест към това какво прави възможно събирането на интереси. Какво прави възможно създаването на механизми, които да преодолеят дефицитите на българската политика? Какво прави възможно оздравяването на българската институционална среда? От самото начало, преди да почнат някакви хора да си говорят за това с кой и кого няма да се коалират през 2021 година, се опитвам да обясня, че най-важният въпрос, извън въпроса за Шенген, извън въпроса за евроизборите, за европейската зона и там, каквото се сетите, е въпроса за това как връщаме професионализма в българската държавна администрация и в българските институции. И че който се захване с този въпрос първо, преди да се е захванал с въпроса кога ще решим дефицита, за да влезем в Шенген, ще е този, който ще успее да създаде все пак една стабилна основа за устойчиво и предвидимо управление. И нежеланието да се влезе в този разговор, или неспособността на хората, влезли в политически коалиции, да се справят с тази задача, всъщност е в основите на това, което наблюдаваме ние днес тук. Допълни и само един допълнителен въпрос, понеже го чувам много често вече от политическите наблюдатели, че видите ли, влизаме в буквалната реалистична хипотеза от спирала на избори. Тоест не съм отново да ходим на избори. Ние вече сме в нея и всъщност бяхме в кратка аномалия, която изглеждаше, че балансира. Имаше, ако си спомняте, един период, в който сглобката изглеждаше доста стабилна и сякаш те заоблиха своите отношения, но сега 9 месеца по-късно се връщаме в абсолютно същото нещо. Тоест тези 9 месеца са нямали никакво значение в реалното стопляне на отношения между тези хора. Но за малко повече конкретика за червените линии, те... От страна на ППДБ те не се размиват, те се втвърдиха. Но виждаме размиване на линиите от към, примерно, ДПС към лявото, с поканата на Елена Йончева, например. Много хора започнаха да говорят, че те така се преориентират. За Възраждане те определено са натикани в ъгъла неприемлив партньор, но не мисля, че са натикани там от Борисов. Борисов много внимава как да се държи с Възраждане, както и между другото, впрочем, те с него. Те държат много ясно фронта чист. Не, никога Възраждане не напада ГЕРБ, те нападат ПП конкретно, ДБ понякога, ПП най-вече, а Борисов не напада Възраждане също и държи. А по отношение на работата в парламента между ГЕРБ и Възраждане, забелязваш ли като парламентарен журналист... Да, много се намеква това за НЗОК, гласуването и така нататък. И ППДБ често обвиняват ГЕРБ. Между другото, впрочем, и той обвинява тях в гласуване с Възраждане. И това именно заради плаващите мнозинства по много въпроси. Тоест, пазят си една вратичка, която е открехната, не е изцяло затворена. Не, не, категорично. И освен това, Борисов, доколкото знам, помага до някъде и с контакти в консервативната партия в Америка. На Възраждане. Защото това е неговия... Все пак той е центрист. Той, както в момента е ултралиберален, евроатлантически настроен и про-Украина, така и той много ясно вижда, че е възможно в края на годината Тръмп да спечели и да се налага друга игра за пред Запада. И тя изисква по-консервативно поведение. Затова и сега се говори, че той ще вкарва в листата за евроизборите много консервативни лица, които... просто той е готов да ребрандира. И виждам, че ДПС, т.е. Певски, като негова сянка, също е готов да се ребрандира. Просто защото вижда, че вятъра може да духне в другата посока. Още не е ни ясно дали, но може да стане. Така мисля. Тоест да са подготвени за лавиране и обръщане на... Да, ще се случи, но той се готви за това. Той е такъв Борисов. Добре. Се намества. Господин Панчугов? Според мен твърде много се търси в чисто ситуационни сблъсъци в българската политика.
има съвпадение, разбира се, на някакви тези между Възраждане и ГЕРБ, вероятно има съвпадение на гласуването. То е нормално, имайки предвид, че архиврага всъщност на така профашизоидната партия, каквато изглежда Възраждане, е либералната общност в България, както и да изглежда тя. Мен лично, вероятно, са ме пращали в Белене няколко пъти с публичните си изказвания. Така или иначе, без значение какво, как точно изглежда това и какво значи. Също така, защо е допустимо това като разговор от парламентарната трибуна, е друг въпрос. В този смисъл, някакси е нормално Възраждане да фокусират разговора си върху тези, които най-много дразнят техните избиратели. Не виждам в това стратегическо партньорство. Не смятам, че Тръмп има каквото и да отношение към тази работа. Мисля, че Борисов в момента е притеснен много повече от други фактори. И особено свързани с европейските избори. Не смятам, че Възраждане са и подходящ предвидим партньор. Аз не казвам, че ще се случи, просто казвам, че вратата е отворена. В българската политика, както каза и професор Константинов, всичко е отворено. Което е притеснително. Да, виждали сме Борисов в тази роля да легитимира псевдофашизоидни формации в България. Златния пръст на Атака, нека да си спомним участието на Патриотичния фронт, после в едно управление. Имаха дълго време включително взаимодействие, да. Този Патриотичен фронт беше легитимиран и от Демократичната общност и Реформаторския блок, което е още по странно, нали, като формация. Смисъл, трябва да се спре с подобен тип заигравки. Категоричен съм по този въпрос. Слава Богу, според мен виждаме така оттегляне от подкрепата за Възраждане. Твърде много други формации се появиха отново на този терен. Явно е много апетитен в българския контекст, което всъщност истински притеснителната тенденция. Ние имаме разширяваща се група от българското общество, за които този тип послания, отправените от от трибуната на националния парламент, са приемливи. Имаме липса, вакуум, политическото пространство за битка срещу подобен тип послания. Мога ли само да опонирам до някъде? По-скоро бих казал, че за тази част от обществото са неприемливи обратните изказвания. Това е като имунна реакция. Значи имам няколко групи. В тази работа има няколко групи. Има хора, за едните има такива, които... Съпротива. Това е реакция срещу някаква срещна радикализация, да. Но огромна част от тези хора не са такива. За огромна част от тези хора разговора за това как някакви хора трябва да бъдат пращани в Белене и пране на сапун е приемлив разговор. И това е разширяваща се група. И колкото повече на това се търпи в българското общество. Вижте, Умберто Еко има едно чудесно есе от 1995 година. То е чудесно не защото се занимава с фашизма, а защото прави фундаменталната крачка да раздели фашизма от фашизма на Мусолини. Т.е. от етикета, който му се липи. Национал-социализъм, ксенофобия, всичко останало и да го вкара в една друга рамка. Т.е. да можем да си представим модерния фашизъм сега, тук, днес. И той изглежда така. Може да се мултиплицира. Разбира се, че може. И колкото повече ние се правим, че това не съществува като тенденция, колкото повече се правим, че няма в българското общество такива групи, с които трябва да се работи. Техните опасения трябва да се разберат и в крайна сметка адресират. Става дума за съпротива срещу... Но това е класически елемент на фашизма. Ама, чакайте, значи едно е антиелитарност, едно е фашизъм, едно е... В България това не е антиелитарност. Партия. Това е... Значи, популизма, който е ние тук, масите, от Иван Хаджийски насам. Тук ние мрем, пък те си живеят, нали? Е едно. Но когато това се съчетае с отхвърляне на каквато и да е наука, на псевдофакти и на всичко останало, то се превръща в фашизъм. Добре, да чуем, Ружа. Класически фашизъм. Възраждане окупират теми, които са нишови и които никой друг не смее да говори. И го правят по популистски и умел начин. Но Възраждане не са крайно десни в смисъл, в който беше Волен Сидеров. Те не говорят ксенофобски, те не говорят против евреите, против ромите. Искате ли да ви кажа какво съм получил като мейл от човек на Възраждане, за да видим дали точно е такова? Аз съм сигурна, че избирателите и някакъв... Ама ние не говорим. Значи, това са настроения, върху които Възраждане паразитира. Чакайте, вие имате някакъв... И ги управлява съвсем умело. Не, никаква лична обида нямам. Имам възмущение от това, че ние като общество допускаме от парламентарната трибуна подобен тип поведение на политици. Това е моето. Няма никаква лична обида, нищо друго. Това е принципен въпрос. Той е въпрос на ценности и на вяра. Последна една минута. Ружа, да чуем твоята гледна точка по отношение на това, което нищим до момента. Аз наистина се надявам масата на обществото да не мисли, че трябва някакви хора да ходят. Само да кажа, да аз си обяснявам подкрепата за Възраждане не с това, че това са хора, които вкупом искат да пратят в Белене
вас или някой, който не им харесва как говори. Повечето от хората, подкрепящи Възраждане, са хора, които не им харесва статуквото, не им харесва посоката на Европейски съюз, не им харесва посоката на изчакайте атлантическото мнозинство. И това е някакъв вид опозиция. Да, има много крайни възгледи, които не бива да се допускат, сваляне на Божанков от трибуната и така нататък. Но не може да ми кажете, че техните опоненти не си позволяват също някакви недопустими изказвания и така нататък. Определено има завой към... Да, позволява ти поведение, което не е присъщо за парламенталната трибуна, съгласен съм. Има завой цялостно към крайно дясното в света и това не става дума само за Възраждане, това е глобална тенденция. И ние трябва да го харесваме това. Реакция. Аз не казвам, че трябва да го харесваме, а трябва да го разбираме, а не заклинаваме. Аз го разбирам, това казвам. И да казвам, всеки, който гласува за Възраждане, иска да ми прати в Белене, защото това просто не е вярно. И вие зачерпвате огромна част от обществото. Казах ли, че има няколко групи в тази работа? Казах ли? Политическа сила, защото тук вижте е бъдна. Финал, мили гости, 11. Това, слава Богу, не е възможно вече. Така или иначе. Ще продължим този разговор. Очевидно, това е един от горещите акценти на политическата. Не, номер, опита да се нормализира тази работа е потресаващ истински. Цяло и аз го разбирам. Разбирам, че има нещо ненормално в една ненормална ситуация. Приключихме. Благодаря ви много. Това ден, уважаеми зрители, приключва така. 11.57. Останете с новините. До утре.